Гледай, Росене. Гледай, късняк има тука. А? В Англия няма така сняг. Росене. Баси парцалите, човек. Урбска работа. Баси големите снежинки, човек. Айде, почна се пак. Снежният ад продължава. Рейса се хлъзга. Вей! За малко. Сега обаче... Можеш ли да дадеш малко напред? Да, никога не мога, брат, аз тук вече 5 минути се глъзвам. Ти какво става? Ти какво става? Нема, той ме носи, аз не мога да го мога. Мен ме носи. И мен ме носи. Е, хората бяха вътре при мен. Ти какво става? Бе, откъде се влачим аз? Трябва да бутане. Тук трябва доста хора да ти бутаме задницата на там, иначе... Ама, това не оправя проблема, разбираш ли? Аз ще ги наберем после у ниското, разбираш ли? И че се хлъзга, аз не мога да приемам. На бутането успяхме да ги разминем. Минаваш, бе? Е така, леко, леко, без спирачка. А? Без спирачка, леко, айде. Те явно са с по-нови гуми горе-долу, ама то е... Нема шанс. А, не е толкова много снега, ама. Нема. Ще го спуснем, той как ще качи от тата Гиана?
Няма, там ще е същата. Чай сега с това как ще тръгне да не поднесе към коли. Това съм го гледал миналата година. Добре, това е Да. Е, то си тръгва, бе. Браво. Полицията. Трудно може да помогне в тази ситуация. Станаха много рейсове. Един, два, три, четири, пет. Има ли леден? Леден няма. Не. Просто се хвъз. Това не се удари ли? Това не се удари. Да бе, ясно, ама ще се ударите. Ама ще се ударим, да. Там. Ето сега бутахме тук, тия момчета, още 30 човека. Аз виждам, че не сте се ударили, ама ще се ударите, ако ви пуснат. Аз съм затворил отгоре булеварда. Обаче тръгнали. Ама не, то, те колите се бутат между рейсите. Аз това казвам. Ще поднесе рейса и до там. Не може да постоявам. Полицията спря движението отгоре. Защото автобусите се носят като... И отново, както миналата година, 2016-та, на булевард Никола Габровски рейсовете не могат да качат байра. Улицата се подледи. Леките коли се движат, но рейсовете нямат шанс. Рейсарите удари. Отново на познатия булевард Никола Габровски. Рейсовете са спрели и няма качване. Падна мъничко сняг, но заледи. И отново. 2017-та случката се повтаря. Булевардът е блокиран. Рейса опитва да качи байра, но не. Абсолютно няколко цялото движение в една посока е спряно. Не, е там е изтопено и може да засили малко. Само да стигне до там. Лед, майка. Айде следващия. Смело. Смело и безотговорно, дай. Полицията помага.
И затвориха булеварда. Отклоняват рейсовете. Никой не пускат. Нито коли, нито. Значи повече от 50 минути няма снегорин. Ха, пародия. Най-после снегорин. Ето го спасението. След повече от 40 минути най-после солта дойде. Почти на време, почти. А, да, но. Е! Пожелай си нещо, видяхме се горин. Абе, добре си е зимата, ама просто...